представите? Работим. Дай в Илийката. Трябва на Илийката. Щемо да снимаме вече. Снимаме вече. Готов ли си? Да, ти готов ли си? Елвис? Върви! Окей, дойде и моя ред да се присъедини от името на новините на БНТ2 към благотворителната кауза в подкрепа на болните от амиотрофична латерална склероза. В България го правим за бивши футболист на Локомотив Пловдив и националния отбор Аян Садъков. Всеки, който желае, може да дари средствата до двубоя на Локомотив Пловдив с ЦСКА в събота. Преди да извърши и аз ритуала, искам да номинирам спортната журналистка Яна Касова, атлет номер 1 на България за 2013 година и национален рекордьор в тласкането на брюле Георги Иванов и компютърния специалист на Българска федерация лека атлетика Румен Рангев. Сега опитай как се чувства. Айде, синхрон.